Иран имаше две отпаднали за Мария Целери. Границата на първите 30 отново ще е под 2 секунди. Сега ще ви кажа точно каква е в момента разликата между първото и 30-то място. Мария трябва да кара горе-долу на 40 стотни и Александра и втория и горе-долната част. Точно така, 2,10 е разликата. В момента като 29-то място го делят Магдалена Фялстрём и Стефани Вопнер от Австрия. Така че резултатите са много компактни след тези първи няколко момичета, там много се събраха. Да, но стръмното отново започнаха. Пак има лека нетърпение. Не е така добра. Да видим сега все пак от тези номера някой дали ще успее да подобри значително времето, да слезе под секунда и половина или около секунда. Това ще е бърз показател за условия. Излишен завой на финала. Видяхте нещо, което е абсолютно недопустимо. Между държи права линия, тя прави славни завои и много от моите състезатели спират преди финала. Някакъв такъв много странен навик, като че ли няма да спрете след 5 метра по-късно. Това е загуба на време. В крайна сметка, всяка една стотна виждаме в днешните дъски, че са от значение. 4 стотни отлично изоставане в горната част. Тук е нещо, което имаше голям прозорец между 20 и 26 номера. Рускинята слезе на секунди 3-40. Шведките една професорка бяха 10 и 11. Наистина, но това не е лошо каране в момента. Много добре се справя до този момент. Жасмин Флюри малко подскочи. Леко ще става. Защото това е горе, разбира се. Това не е истина. Жасмин Флюри е право. Много добро време. 1:00:87. 1:00:85. Секунда и 15, 16 място. 59,70 е времето на Делин Фок, който води с Франция. Но и Жасмин Флюри с 39 номер се качи до 15 място. Така че снега се усили малко, но не трупа, а просто още не трупа. Тук влизането има видимост, не е лоша. В момента виждате на екраните това нещо. В момента има видимост. Да видим дали ще използва швейцарската състезателка. Да ги знаем имената. Рахел Коп се казва това момиче. С 35 секунди. Да, макар че аз много пъти съм казвал, че това не е показател за това колко разбираш от даден спорт. Рахел Коп се вършва на 22 позиция на секунда и 44, като време да я минете 1 секунда и 14. Определено слабо каране. Като каране. Има вчера къде е това. Да, 36 не била вчера, след първото спускане. Сега използва прозореца на времето и да влезе в определено в първите 30 втория манш. Също така ветровик, който може би е също някакъв проблем. Ето още един път класирането. Аз ще ви припомня, виждате, че така Жаклин, който водеше вчера първия мач на 10-та позиция, да ви кажа, че продължава да води за Франция Делин Бол. Корин Сотер е само на 700 за Кърпари, след вчера даде най-добро време във втория манш. Третото място се дели от Нина Льосек и София Годжи, които са на 24 стотни. Сузаре Вайнбюхнер е на 32 стотни, на пета позиция на 6-та Мириам Пуков на 36 стотни, Кашо Клинка на 44, Рамона Зибайхофер е 8 на 82 стотни. С 4 стотни по-бавно от нея Вероника Штабер, 10-та е Натали Екман от Швеция на 90 стотни, за 99 е Нина Халме, Юлия Ди Грубер е 12 на 1 секунда.